Здравейте! Отново е време за здравословни рецепти. Добре дошли! Сега ще ви покажа как от едни на пръв поглед най-обикновени продукти да направите една доста привлекателна гозба. В този брой на Доброхран ще ви представя зеленчукови спагети от тиквички с сос от домати, чушка, покълнал слънчоглед, чесън, сурова царевица и това е. Самите спагети ще направим от тиквичка и започваме най-напред с това. Така. Съвсем леко изрязваме крайчетата на тиквичката. Разбира се, тя е сурова. Суровите тиквички са много хубави. Могат да се дадат на салата, на спагети, на сосове и по всякакви други начини. Правя един разрез само до средата на тиквичката, по цялата дължина. Ето така. Това го правя с цел да не станат спагетите твърде дълги. Ще видите, така ще станат все пак някакво такова количество, което човек може да хване и даде комфортно на някакъв спагет дълъг метър, метър и нещо. За приготвянето на спагетите използваме ето този уред, спиралайзер. Така, той е с едни такива вакуумни кръчета, натискаме го и сега той е здраво позициониран. Взимаме тиквичката. Ето тук на ножа закрепваме центъра и тук на тези шишове. Така. Сега малко ми се пада от другата страна на камерата, т.е. спиралайзера. Отлепяме кръчетата и го слагаме наобратно. Така, натискаме и започваме работа, която е съвсем забавна. Виждате, започват спиралите. Също може да се правят и спирали от краставици, от моркови. Има няколко ножа. В момента ползваме този, който е по-малкия. И той прави по-финни спагети. Така. Готови сме. Виждате, остава малко тиквичка. Но не я взимаме. И ще я ползваме в соса. Слагаме я в блендера. Така. Благодарим на спиралайзера, че направихме такива лесни спагети с него. И ги сипваме в купата. Виждате, ето това са спагетите. Съвсем сурови и съвсем зеленчукови. Ето по-близо ще ви ги покажа. Доста привлекателни са. Сега, следващото нещо, което следва да направим, е соса. Поставяме в блендера доматите. Блендерът е доста мощен, затова въобще не е необходимо доматите да бъдат рязани. Само почистени. Чудо се дали ще стане само с един домат или ще трябва да добавя втори. За сега няма да слагам втори домат. Изчиствам чушката. Така.
Не, я нарязвам леко. Слагам две скелитки чесън, разбира се, може и да ги пропуснем, но чесън е нещо, което с радост ползваме в кухнята на здрав живот. Разбира се, той следва да се прилага внимателно. Ето това е покълналия слънчоглед. Всъщност това е от миналата рецепта. Виждате, тук вече кълновете са станали доста по-големи. И слагаме, може би, половината количество. Ако ги сложим в земята, ще станат едни големи, хубави слънчогледи. Така, мисля, че всичко сме сложили. Малко риган. Включваме блендера. Ако има нужда, ще сложим и втория домат. И пускаме на най-ниската степен. Така, сега с вълнение и трепет проверяваме какво се е получило. Чесън, домат, риган и леко кисел от домата, чудесно. Така, правиме ето тук едно кладенче, в което ще сложим соса. Добре, добре. Разбира се, всеки си харесва някакви вкусове. Аз съм свикнал доста на тези. И сега следващото нещо, което трябва да направим е да вземем царевицата. И тя е съвсем сурова. И много често я консумирам и така. Тя е чудесна и млечна, няма нужда да се вари, пече или всичко друго. Взимам един нож и за да виждате, ето така, аз започваме да отделяме зрънцата от кочана. Тази царевица е много сладка. Толкова сладка, че ако някой опита сурова, ще се чуди как до сега не е ял сурова царевица. В Доброхрана се стремим да ви показваме основно рецепти, в които термичната обработка е занижена до минимум. Така е много бързо, много лесно и вярваме по-здравословно. Така. Трябва единствено да внимавате, че малко повече хвърчи наоколо. Разбира се, е добре да потърсите наистина хубава царевица. Виждате, тази е съвсем хубава, защото ако започнете с някоя не сладка, може да не останете с най-добрите впечатления за суровата царевица, както за всяко едно нещо. Хубаво да търсим достоен представител на съответния вид. Така, разбъркваме царевицата. Ще оставим малко ето тук в чашката за украса. Най-отгоре. Взимаме соса и го слагаме при царевицата. Той ухае на съставките си. Хубав е. Сега, виждате. И
за красота ще сложим един резен домат. Разрязвам на 4 в 4-те края, като земята. За да благодарим на земята, която ражда всички тези плодове, зеленчуци за целия живот. Правим едно слънчице отгоре, за да благодарим и на слънцето, което изпраща своите вълшебства през лъчите и растенията от земята ги събужда и те улавят тези вълшебства. Ето го слънчицето. Така, ето, готова е нашата рецепта. Сега от тук нататък какво следва? Объркване и приятно хапване. Всичко най-добро, до нови срещи!